Обърни пирамидата наобратно, върха да сочи надолу, с само 3 движения и печелиш 50 евро. Само ще с кажеш? 3 движения. Само с 3 движения, човек. 50 кинта и са твои. Пак нещо... Пробвай се, давай. Трябва покривката нещо да завъртя пак, като миналия път или... Поспът няма покривка. Ами с Ти виждаш, три няма листи, движения, няма нищо. С 3 движения. Ко би направил? Пробвай. тук едно... Не, Някой, ако може да помогне на колегата. чакай така, да върнем обратно. Пробвай. Помислим, Пробвай, давай. тук едно, така, 50 кинта не са пак мънички. така, нещо на половината. Не ми прилича над пирамидата. Чай, че забравихме как беше сега. Така ли беше? Ти щом как забравите? Забравя как беше. Тъй ли беше, да, точно. Мале, какво правиш, че? Ами, Али, пробвай се обаче. аз не мога да върна, камо да я направя. Така нещо. Тук е търва.